Та-да-да! О-хо-хо-хо-хо-хо! С червените бутушки потропа дядо Мраз. Дечица По-тихо, моля ви се. веселушки, шейната спря пред вас. И затворете прозореца, става течение. Ей, пораснало дете, много работиш. Вие да не сте от оная агенция. Искате ми с тия бокуци вече. Ти знаеш ли какъв ден е днес? Има календар на вратата. Вижте. Днес е голям празник. Абе стига с тия тенджери, дето сте ни заливали. Днес е Коледа, а пак аз ти нося дар голям. Виж как съм се парнал и потушките съм си лъснал. Спри да пишеш. И ме погледни. Принцип ми от 1990 да не поглеждам мъж. Той затова прописа. Ама аз не съм кой да е. То всички така казват. Знам какво си пожела, когато беше на 20. Искаше Сашо да ти подари червени рози. Само че ти му изневери с най-добрият му приятел. И сега дойде време за разплата! Сашо? Същия! О! О! И тогава те видях по боксерки. Но тогава беше с Наталия, нали? Тя беше под тебе и... Не, тя беше върху мене! О! След като Мери бе нападната, невидимата ръка на отмъщението се стовари върху похитителя й. Тя разбра, че няма да го бъде, затова отиде в банката, за да получи осигуровката му живот, която бе сключил в нейна полза при чудатото условие да умре по най-нелепия начин.